Един ден всеки ще умре, така или иначе. Наистина ли? А, сериозно ли говориш? Жиди ми се, Милтоно, да. От прияждане на баклава умирате, да, Мехмет, нали? Това зла баклава е диктан сонора. Бъде лупо или джек си не спели Анна Йорън Бенна. Казвате, Мехмет, толкова те обичам, че трябва да си хапне малко баклава. Мехмет, ядете. Сарма. Сарма. Сарми. Кюфте. Кюфте. Сарма и кюфте. Баклава. Мехмет са натъпквате с сарми, кюфтета и баклави. Сарма, долма, бе, баклава. Ти предсака цялото любовно чувство, което имах в себе си, Инджи. Какви са тия сарми, бе, мила? Какъв е този битовизъм? Сарми и кюфтета. Аз говоря за любов, тя ми говори за кюфтета. Можеш ли да правиш кюфтета? А, готвиш ли кюфтенца? Браво, красива Георги, пък и прави кюфтета. Георги Баксана, ем гизен, хай не кюфте я пасим. А, пък и ти в Истанбул, зет на къща. Какво викаш, Георги? В Истанбул, нали ще ходиш, ставаш зет на къща? Сен, Истанбул, Гиди Джексин, дама толара Гиди Джексин, беше кинде, кай на нам долу джак му аккак. Она дълга ги че. Добре, канат ли те в други сериали да участваш? Някой друг с това участие? Или Перла е? Аз завърших един кинопроект. На 18 декември ще започне да се показва по кината и ви очакваме да дойдете на премиерата. Как се казва филма? Филми Нисми Недер. Горчива любов. Как да се казва? Башка Насова, благодаря. Виждаш ли, Георги, какво нестандартно име? Георги, горчива любов. Стандарт, горчива любов. Никога не бих се сетил. Акъл магиан мезди. Аз ла акъл магиан мезди. Играеш ли кючек? Сен гюбек данс, гюбек атнас не билер ми си. Танцуваш кючек? Ориентал данс. Не. Не, не знае. Излеми и чук се ведам. Обичам да гледам само. Много обичам да гледам. Не ли излез? Не ли чук? Не ли Геви Баянчика вършим? Не ме гледай обидено! Ордек и вокалисти. А, не съм. Чок Гюзел Нели Петкова. Излез. Така съм облечена с такъв туалет, че няма шанс. Абе, не ми обяснявай с такъв туалет, че облечена, не ме карай да почукам с патериците до тебе. Дай тая камера насам. А така, гледай сега. Първо, трябва да знаеш, че всички... Това е традиционното облекло за кючек в България. Всяка жена, която иска да танцува кючек, се облича в официална черна вечерна рокля. Всички българки, които танцуват кючек, а те са малко, танцуват само е така облечени. Преди това слушаме Моцарт. И след това танцуваме кючек. Значи, всички колеги, които видиш отзад, това са музиканти, които са класически музиканти. Те не знаят какво е кючек. Сега за първ път се сблъскат с него. И имаме ръководител на кючека, той се казва Йордан Йончев Гъмзата и професор Илия Илиев, двамата ръководители. Готови ли сте в състояние? Ако искаш пружината на гъми да изсвирим, с която да се представим. Айде, раз, два, три, четири. Класически танц за България. Българи са начин класик биданс. Елена? Хайде, се изприятам. Не ми вярваш. От време на времето усещам как се съмняваш в мен. Това ме обижда. И филма, и сериала, и любовта ми, и всичко, което ти казах до тук е истина. Само това за Таркан беше полуистина. Саже Таркан, конусунда, ярам бигерчек. Ярам калмаш бигерчек. Викачка не ще нам няма. Трябва няколко дни да помисля, не мога да кажа. Не можеш веднага, не? Ананда свели емесен, да ме? Джава бере емесен. Предната ти любов кога я усети? Биранджи киашка на салхисети, не за ман. Да направя някакво сравнение. Саджи каршалаш мая пакач. Кога се запознахте и кога се взехте? Не за манта на щенас, не за манда, биликте артикчик мая башла на нас. Аз ли съм смешен нещо напоследък? Не, комик Гелди, но я казвам. Стар човек по такива въпроси да задава този смешен. Я шла би Адам Берсо. Той на нас си смешен. Сега! Аз ли съм нещо смешен?
Защо би си... Ей, никога няма се ожена, да знаеш. Инджи, Шингюл, приятелко моя, никога няма се ожена, никой ми вярва. Питам нещо, хвърлям си сърцето, изваждам го, хвърлям го, смачкам го, играя един кючек върху него и това е. Никаква реакция. Добре, аз ще остава, да знаеш, когато установиш, че ме обичаш, аз съм далеч и ще ти липсвам. И ще ти е мъчно за мен. Ще страдаш, но аз ще си играя тук Менте Гюмиш в България. Менте Гюмиш в Българистан. Окей, добре. Поне си се шегуваме ние с тебе, но ако искаш да кажеш нещо на зрителите, те наистина са много. Ако искаш да им кажеш нещо, ще ви бъде приятно от моето шоу да го кажеш. İnanılmaz derecede onur veriyor bana. За мен вие оказвате огромна чест към нашия труд, към това, което сме направили. Вие сте много мили, аз това не го казвам като някакво клише. Аз от 4 дни се чувствам като в собствения си дом. Çok heyecanlıyım burada olduğunuz için. Aranızda olduğum için çok mutluyum. Аз наистина съм много ентусиазирана от това участие тук, че съм заедно с вас на това място. И това е достатъчно. Бенджибо, я чекам и етер мили. Много си мила и си много красива. Чок ти зае си, да чок съм и мисли. И си много естествена. И ако си позволя сериозно да кажа, за това си спечелила интереса и симпатията на зрителите. Рядко имало такъв интерес, правят това шоу от много време вече. 9 години ще станат сега, след един месец. Много хора са ми гостували от цял свят, звезди. Наистина от цял свят. Но познавам, че нещо ще е различно тогава, когато има сериозен интерес. Веднага се завърта един така, друг вятър започва да се усеща, друго отношение. Хората започват да разпитват, да казват, стига бе, наистина ли, вярно ли? И когато казах, че ще поканим и ще дойдеш на гости, така се случи в България. Това не може да лъже. Независимо какви цифри показват рейтингите, това отношение не може да лъже. Спечелила си това отношение, защото си естествена, защото си непринудена, харизматична, красива. Трябва да го знаеш. Трябва да го знаеш. И това е най-добрият посланник на твоята държава и на твоя народ към нашия. Всъщност, вие сте най-добрите посланници. Защото носите със себе си най-важното нещо – любовта. Няма значение какви религии изповядваме, какво се е случило в миналото, кой на кого е сърдит и кой глупак продължава да си мисли разни тесногради и крайни неща и във вашата и в нашата страна. Истината е, че вие и спортистите сте най-добрите посланници на мира и на любовта. Така тривиално да се изразя. Вие направихте нещо, което политиците вашите не биха могли да направят. Нито един турски политик и нито една партия, независимо кой какво си мисли, не може да направи това, което направихте вие. Това е моето мнение. Благодаря ти, че ми беше на гости. Разхождай се няколко дни. Мисли си за мен. Аз съм тука, бос и влюбен. И те чакам. Аз ще дойда също боса, ако дойда. Уважаеми зрители, представя ги моята приятелка Шингюл Йоден! Шингюл Йоден!